Южната провинция Сичуан. В земеделския район на Ханиуан крушите са местния поминък. Крушови градини застилат планините до подножието им. И в центъра на града богинята на крушите дава вечна благословие на годишните реколти. Изглежда работи. Ханиуан произвежда 80% от крушите в региона. Всяка година през август дърветата натежават от плодове, обвити поединично преди събирането им за защита от насекоми. Едно типично семейство добива около 5 тона круши. Но не на пчелите трябва да благодарят фермерите за обилната реколта. Пчелите тук са изчезнали отдавна. В началото на 80-те неконтролираната употреба на пестициди е унищожила местната им популация и цветните растения, с които те се хранят. Производството на плодове запада и фермерите гледат как поминъкът изчезва пред очите им. Написах писмо до Пекин. Те ми отговориха, че трябва да опрашваме ръчно, тъй като насекомите правеха това преди, но бяха отровени от пестицидите. Затова сега вие ще го правите. Сега, всяка година през април, фермерите изпълняват ролята на пчели. И това не е толкова лесно, колкото изглежда за пчелите. Започват с събиране и ръчна подготовка на прашеца. Остъргват антеридиите, мъжките части на цвета от прашеца им. И го изсушават за 2 дни. Щом поленът е готов, опрашителите отиват на работа. Доктор Танг Я от университета в Сичуан е изследвал процеса на опрашване, прилаган от фермерите в Ханиуан. Днес той е дошъл да види плодовете на труда им. Когато за първи път чух за това, не повярвах. Тази работа обикновено се върши от природата, от пчелите. С нищо повече от пръчка бамбук и няколко птичи пера, фермерът Као Шин Кюан имитира махнатото тяло на пчелата. След потапяне в полен, само леко докосване е достатъчно да опраши цветовете. Всяка пролет стотици работници се отправят към дърветата, за да опрашват цветовете поединично. Един пчелен кошер може да опраши до 3 милиона цветове на ден. Един човек опрашва до 30 дървета. Това е уморителен и скъп заместител за услуга, която пчелите преди извършваха безплатно. Ще ми се нещата да се върнат към естественото състояние. Бих искал пчелите да се върнат, защото положението ни е много трудно. Да се заместят пчелите с хора-опрашители в Съединените щати би струвало над $90 милиарда годишно.